Здравейте хора, аз съм Валери и днес играем нова игра, вместо Clash Royale. В момента играем една игра, като не прочетох името и, но съм я играл преди. Супер си е играта. На 6-та арена, така 6-то ниво съм. Трудно много минал. Буквално ми е трудно. На 6-та съм, още съм с кораба за 5. На 3-то едва го минавам. Той си е направо като аз. Трудно и трудно, колко ти искате. А тук трябва да свалям самолети дори. Те ме унищожаваха за другите кораби, затова не бил да се приближавам. Трябва да унищожа първо самолетите, после кораба. Те са много дразнещи. Свалих. Абе. Ето го. Давай, сваляй ви. Ще ви сваля. Ще ви сваля от небето и ще отидете в гробовете. И това е на океана. Я първо да сваля самолетите, да сваля корабите. Къде си от тези кораби, бе? Хайде, давай, ще ви сваля. О, да. Ако играте играта на телефона си, ще имате да ги светите мирзи с малки самолетчета. Дразните се. О не. Унищожават ме здравето. Защо не стрелям? Хората да не са ми по-унищожени. Да. Не знам колко самолети останаха, но митам да ги намирам. В момента си стрелям във въздуха, където има самолет, че да не го лучи. Ми каза да сваля всички самолети. О, не. Не бива да ходи на брега. Абе, откъде си вземат тези самолети, то танкер ще го унищожа?
Изчакайте малко. Не, кутията! Изгубих я. Ще да ми даде някаква... Победа! Победа, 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 победа. Успях да победа. Четвърто ниво. Сега нямам представа какво е четвърто ниво. Не съм отида тук. Трудно се е да се посам. Един кораб се случава в флотилия. О май гад. Какво трябва да свалям? Кораби или оръдие? Това ли че е щита? Нещо като подводница тази страна. Аз не харесвам нива с време, защото нямам достатъчно време да събера всичко. Ракета система. О май гад. Дираща машина. Ще опитам да я сваля, докато не ме унищожи мен. Торпедата ме улучват. Това ще бъде за днешния епизод.
Благодаря ви. Ако сте гледали клипа, ако го харесате клипа ми, дайте ми лайк и се абонирайте за мен. Довиждане!